ВиК Хасково иска поскъпване на водата с 10%. Във Войводово почетоха Света Петка с водосвет и курбан. Хасково започна Балканско първенство по бадминтон. На 14 октомври вие сте с новините на ITV. Добър вечер! Цената на водата в Хасково да поскъпне с 10% през 2017 година. Такова предложение внесло ВиК Хасково до Комисията за енергийно и водно регулиране. Поскъпването е заложено в бизнес плана на дружеството, който е внесен в Комисията. Очаква се до края на тази година КЕВР да се произнесе. Повишаването на цената на водата се налага заради допълнителни изисквания за инвестиции, обясни управителят на ВиК Хасково инженер Тодор Марков, който днес бе в София. Той уточни, че повишаването на цената е прогнозно, предложение в 5-годишния бизнес план на дружеството, който е предаден на Комисията за енергийно и водно регулиране. Налага се поради ред причини. Измениха се правилата на КЕВР за прогноза на бизнес плановете. Значи започваме да начисляваме амортизационни изчисления на ново приети обекти, построени независимо по какви програми. Те ще бъдат предадени от общините чрез ВиК асоциацията на ВиК оператора. И това е една от причините за вдигане на разходите. Инженер Марков посочи, че цената на водата не е била увеличавана от 2012 година. От тогава многократно е бил увеличаван тока, както и размерът на минималната заплата. Цената на водата се формира от няколко фактора – разход на ток, материални разходи за поддръжка, фонд работна заплата, както и амортизациите. Влияние оказва и лошия географски район. Нямаме гравитачна вода. И ние сме най-големите консуматори на ток след Добрич. Знаете, че Добрич не можаха да оцелят. Аз не искам да фалираме. Но все пак поддържаме около 160 населени места. Водопровода ни е около 2200 км. Канала е 220 км. Увеличението все още е прогнозно и няма място за притеснения. Всичко е въпрос на изчисления, каза инженер Марков. Само 3 месеца след като наемите на общинските жилища в Хасково бяха вдигнати с приемането на изцяло нова наредба, сега Общинският съвет ще гласува те да бъдат намалени на половина. Докладната до съветниците е от кмета Добри Беливанов. Градоначалникът предлага изменение и допълнение на наредбата за общинските жилища. Така за първа зона вместо 1,80 лв. На квадрат ще се плаща 0,90 лв. За втора 0,80 лв. Вместо досегашните 1,60 лв. За трета 0,70 лв. Вместо 1,20 лв. За четвърта и пета зона 0,60 лв. Вместо досегашния 1 лв. На квадрат. Променят се и правилата, при които ще се продават общинските жилища. Сега това става на база на данъчната оценка на имота, умножена с коефициент 1,5. Градоначалникът предлага този коефициент да е различен за отделните квартали. Квартал Орфей, улица Акаци, улица Исток и булевард Василевски да се пресмятат с коефициент 1,1. Квартал Бадема и улица Червена стена с коефициент 1,2. А всички останали общински жилища с коефициент 1,5. 44 детски заведения и кухни са проверили инспекторите от областната дирекция по безопасност на храните в Хасково. Инспекцията бе във връзка с тематична проверка по повод началото на учебната година. Тя продължи един месец. Няма регистрирани нарушения на територията на Хасковско, съобщиха от дирекцията по безопасност на храните. Проверката от страна на инспекторите на Хасковската дирекция по безопасност на храните стартира на 9 септември и продължи до 9 октомври. През това време те са проверили детски кухни, хранителни блокове към детски градини и училища, разливни и бюфети. Инспекторите са следяли за спазване на изискванията на действащото законодателство в областта на храните. Обектите се поддържат в добро хигиенно състояние. Наличните храни, които се внасят за преработка в тези обекти, отговарят на специфичните изисквания на наредба номер 9 от 2011 година на Министерството на здравеопазването. Както знаем, в тази наредба са заложени по-специфични изисквания към храните, с които се хранят децата и учениците, а именно
Това местните продукти трябва да отговарят на утвърден стандарт Стара планина, а млечните продукти на българския държавен стандарт. Не са констатирани някакви несъответствия и отклонения. Всички храни, които са постъпили в детските заведения, са придружени със съответните документи и се съхраняват разделно. Етикетите са съгласно изискванията. Проверяващите са констатирали, че лицата, които работят в обектите, са изрядни. От областната дирекция по безопасност на храните са задължени да продължат. Всеки месец тези обекти, специално в детските градини и училищата, са подложени на постоянен мониторинг. Всеки месец има засилени проверки там, проверяват се и когато се констатират някакви отклонения, се издават предписания и съответни административни актове. Веднъж на 3 или 6 месеца от дирекцията взимат проби от приготвените храни. Има и разработени програми за самоконтрол и от детските заведения и кухни сами изпращат проби в акредитирани лаборатории на всеки 3 месеца. Близо 80 медицински сестри и директори на училища и детски градини от Смолянска област се събраха днес на обучителен форум за диабета в детска възраст. Курсът с лекции беше организиран от Регионалната здравна инспекция, Сдружение срещу диабета Ръка за ръка и областната администрация в Смолян. Целта на форума беше да се привлече вниманието на медицинските специалисти и работещите с деца към необходимостта от навременно разпознаване на захарния диабет и подобряване на контрола върху неговото протичане. Според официалната статистика, регистрираните случаи на деца-диабетици в Смолянска област са само 23. Директорът на регионалната здравна инспекция доктор Мими Кобатева обаче отбеляза, че тази цифра съвсем не е точна. А според данните на Сдружение срещу диабета Ръка за ръка, само в община Смолян има 40 деца с това заболяване. По моите статистика те се увеличават, но не намаляват. Стреса, физическата активност не много намалява при тях. Всички с компютри, с таблети, на компютъра нямат движения и това довежда. Още повече, но последък се вижда, че наистина наследствеността е на голямо ниво в България, специално не само в Смолян. Наследствеността, когато бабата е диабетичка, после майката, после бащата и така се получават хора с диабет, децата с диабет. Затова от Сдружението и Регионалната здравна инспекция бяха поканили един от водещите специалисти в областта на детската ендокринология, доктор Рени Колева, да проведе обучението. Доктор Колева на първо място беше категорична, че никой не е застрахован от болестта. Тя се среща и в кърмаческа, и в ранна детска възраст. 70% от захарния диабет при деца вече започва да бъде втори тип диабет, т.е. диабета, който е през отластелите. Какво можем да направим за него? Да научим децата да се хранят правилно. Това ще рече 4-5 пъти в деня приемна храна с малко количество храна, прием на литър и половина-два вода, прием поне един път в деня на плод и на зеленчук, черен хляб. Изключително важно е и повишаването на двигателната активност, което не означава задължително ежедневни тренировки по някакъв спорт. Качването по стълбите до третия, до петия етаж, чудесна физическа активност. Миенето на прозорци в къщи отнема най-много физическа активност. Пускането на прахосмукачката в къщи отнема най-много енергия. Работата в градината 15-20 минути – чудесно действие върху мускулите и върху мозъка. Освен теоретичната част, свързана с диабета, разпознаването на неговите симптоми и предприемането на адекватни мерки, участниците в обучението имаха и практическо занятие за работа с писалка и глюкомер. На днешния ден Православната църква почита Света Петка. Празникът по традиция бе отбелязан в едноименната църква в село Войводово. В двора на Божия храм бе отслужен тържествен водосвет и раздаден фасул за здраве. На празника в Хасковското село християни и мюсюлмани за пореден път показаха, че са добри съседи и различията са само по отношение на религията, която изповядват. Как? Вижте в следващия репортаж. Десетки вярващи се стекоха в църквата Света Петка в село Войводово. Християните запалиха свещи в Божият храм и се помолиха за здраве. За здраве. За здраве на всички, на целия български народ, на нашето село, на моите съселени тук и за здраве на моето семейство. Мир да има на земята, да сме България. Ей това.
Църквата Света Петка в село Войводово е изградена през 2004 година. В селото живеят християни и мюсюлмани. Мястото е известно с това, че само една ограда дели църквата и местната джамия. Тук хората обаче не се делят и са добри съседи. Пример за това е днешният празник. Християните отбелязват Петков ден, а за мюсюлманите тече месец Мухарем. 82-годишният Кадир Тахиров от 3 години е имам в местната джамия, а преди това 23 години изпълнявал длъжността в хасовската Ески джамия. Днес той пожела здраве на съседите си. Отец Никол от своя страна върна поздравите. Айде, че сте тук. Днес е за вас. Подобна празника. Аллах Таначе да помага на умрелите, неживите, всички на мюсюлманите, християните, да се радваме, молика, печелим хайр. Случва се така, че някои празници се засичат. Имаше случай единия път, ние биме камбаната да известиме празника. При тях започна от минарето да се пее, но всички по-християнски, по-мюсюлмански, всеки разбира религията като нещо добро и естествено, че имаме взаимоуважение. По случай Петков ден днес бе отслужен тържествен водосвет. Господи, люди Твоя и благослови, достояние Твое поведи православному българскому народу. Още от сутринта в двора на църквата майстори и готвачи приготвяха казан с фасул. Гозбата бе раздадена за здраве на десетките дошли да уважат празника. Само един човек пази живота в кирковското село Царино. Вече повече от 3 години Юсеин Асенов живее съвсем сам в безлюдното населено място. Компания му правят единствено няколко животни, които отглежда. През лятото Царино оживява, защото тук почиват група холандци. Сега обаче е изпълнено единствено с тишина. Историята на бай Юсеин разказват Мария Ламбова и Павел Одаджиев. Царино може да открие само този, който наистина иска да посети селото. Задължително трябва да ви опъти местен отдалеч по-цивилизованото чурбаджийско. До тази забравена земя се стига единствено по черен път. Пътът е много труден, особено зимно време. Зимно време тук няма как да се доближиш. Изобщо кално. Той сега няма много снегове, лежи. Иначе по-миналата година, като падне това големия снег, направо. За къщите тук времето е спряло. Табелите с номерата на адресите все още стоят над вратите. На прага обаче няма кой да ви посрещне. Единствено в номер 42 все още очакват гости. Там живее 76-годишният Юсеин Асенов. Той е последният мохикан. Заради него Царино все още се води населено място. Ти държиш селото. Кара го държи нега, бе. Не. Това е добро. Ти умираш, ти селото умира. Дядо Юсеин разказва, че баща му помни повече от 450 семейства в Царино. Имало училище до четвърти клас, магазин също работел. Доставяли стоката трудно, първоначално с волова и магарета, а по-късно с високо проходима техника. Тогава имало ток. Днес възрастният човек живее на свещи. Тук ток има ли? Времето имаше, но остана тек тук стълбове. Те ги очупи, окрада, обра, тук всичко. Няма хора, няма нищо. И те ли е страх тук сам? Ама, кога да ме страх? Кога да правиш? Гледам магарто кравата тук и се занимавам с това. Хората започнали да напускат Царино през 80-те години. Изоставили населеното място заради по-тежкия начин на живот в планината. Преместили се в околните села, до които стигал асфалта. До 2003 година тук все още имало хора. И аз като първия мандат, като бях кмет, тук в Царино жители имаше 18 души. Живо. И как се стигна само до дядото? Е, някои починаха, някои слезнаха долу в Чурбаджийско и накрая остана бай Юсеин. Сега дядо Юсеин се готви за тежка зима и съжалява по отминалото лято. Тогава той не е сам, защото в Царино пристигат група холандци. Чужденците купили десетина от къщите. Сега наскоро бяха, десет дена дали е минало. Наскоро бяха. Цялата история на Царино и дядо Юсеин очаквайте скоро в предаването в кадър, само по ЕТВ.
Балканското първенство по бадминтон за юноши и девойки до 13 години започна днес в Хасково. В зала Спартак ще се провеждат срещите в груповата фаза и полуфиналите, а финалите на шампионата ще са в Първомай. Националите на Гърция, Турция, Румъния, Сърбия и домакините от България участват в Балканското първенство по бадминтон. Домакини на срещите са Хасково и Първомай. Много спорно на Балканята, като почна тук. Гледам стегнати състави на Турция, на Сърбия, хубав състав, Румъния, а разбира се и България. Да не забравяме, че тия състави фактически са и водещи на Балканския полуостров. Но интересното е, че самите състезатели, които са на 12 години, тъй като това е под 13 години, това значи, че те не са навършили. Навършили само 12 години, нямат право да играят 13 години. Такива малки деца да играят така по с майсторство, показват спортно-технически умения, които преди можем да пожелаем така и у по-възрастните. Това показва, че спорта се развива и децата се развиват на Балканите. Първенството стартира днес в Хасково с отборната над Превара, а финалите са утре в Първомай. Отново утре в Хасково започват и срещите в индивидуалната над Превара, а финалите са в неделя в Първомай. Хасково 2012 ще започне новото първенство с домакински матч срещу шампионките от Монтана 2003. Първоначално бе излязла информация, че сблъсъкът ще е в Монтана, но по последни данни ще е в зала Дружба. Двобоят е на 22 октомври. Както вече стана ясно, Хасково 2012 ще стартира новото първенство с матч срещу Монтана 2003. Последните дни обаче настъпи промяна в това кой ще бъде домакин. Първоначално имаше информация, че матчът ще е в Монтана, но в последствие стана ясно, че домакин ще е отбора на Хасково 2012. Двубоят зала Дружба ще бъде на 22 октомври от 18 часа. От ръководството на Хасково 2012 съобщиха, че зрителите ще могат да наблюдават матча с Монтана на живо в залата безплатно. В тази годишния шампионат ще участват 5 отбора. Затова във всеки кръг ще почива по един от тях. Такива бяха новините днес от екипа на ITV. Хубава вечер и приятни почивни дни, дами и господа!